Никога няма да го забравя това. Учителката по биология в един от университетите ми каза: с това име и без пари къде си тръгнал. Забрави, това е една мечта. Няма как да се случи при този ограничен брой места в дадения медицински университет, който няма да спомена. И това ме мотивира да започна да търся възможности по някакъв начин, защото не съм от богато семейство, аз не съм се родил с златна лъжица в устата си и трябваше по някакъв начин да намеря алтернатива, да мога да се издържам и да изпълня мечтата си. Тоест принудата направи школата в Германия. Точно така. Не от огромно желание по немски тертип да се... което разбира се после е плюс. Фактом се превръща в плюс. Всичко тръгна от един филм "Анатомия", който просто гледах и в даден момент се видях в този филм. Видях се на това място. Той разказваше за студентите по медицина в Хайделберг и интересното е, че наистина кандидатствах в много университети. Единствените два университета, в които ми пристигнаха документите на време, бяха Хайделберг и Вюрцбург. И от Хайделберг получих веднага покана да следвам там.